Намираме се в столичния квартал Младост 3, където цял един квартал е тормозен от пияници и мародери. Тук сме и пред вратата на един от потърпевшите, която онзи ден е била цялата облепена в пяна. Ето сега ще ви покажем следите от пяната. Виждате. Ето това е снимка от Седмо РПУ. По какъв начин вратата е била облепена с пяна, какви неприлични неща са нарисувани на вратата, в знак на отмъщение за това, че човека си търси правата и вика полицията. Здравейте, разкажете ни накратко. Добър ден. След поредния сигнал на 112 за постоянно нарушаване на обществения ред, дойдеха органите на МВР, разправяха с, така да ги наричат, пияниците долу пред блока, които тормозят целия квартал, целия блок, след което, като се тръгнаха, опитаха се да чупат предния код, задния код. Да влезат и да се саморазправят с вас. Да, саморазправа. Въргаха с дъски от палета да чупат до граните прозорците. След което сигнала беше подаден към 22 часа. На другия ден вратата ми беше облепена с пяна, може би през нощта. Аз нямах достъп. Колко време нямахте излъз навън? Може би, не знам когато запечата на вратата, но на 20, това става на 21, на другия ден до към 4:30 аз нямах достъп. Това не е ли един вид опит за предумишлено убийство, тъй като тези хора не са имали достъп нито до медицинска помощ, нито, не дай си Боже, до пожарна, което наистина ги превръща в едни затворници, едни хора, които евентуално при нужда могат вътре да останат на място, както се казва. Да, майка ми на 84 години, ако не дай си Боже, е болна от тези пияници в стресово състояние, значи ако се беше наложило да викам бърза помощ, нямаше да имаме достъп. И може да станат и по-лоши неща. Тук до вас се намира и детска градина, която разбрахме, че те са превърнали в туалетна, обществена туалетна. Има детска градина, постоянно се ползва ъгъл за ходене по малка нужда. Зад магазина е същата работа, туалетната. Да, минават майки с деца. Минават майки, възрастни хора. Те няма срам, няма нищо. За пореден път господина Петър Кънчев ме заплашват, че ми пращат мутри, ще ми чупат ръцете, краката, ще му убият. Да кажем и кой е господина Петър Кънчев. Това е един от организаторите на запоя. Той е бивши охрана на Иван Костов, който вади карти от бопли, от от служба охрана и по този начин той парадира пред органите на Седмо районно за неприкосновеност, което в днешно време наистина нито е редно, нито е мъжко. Неговия син системно правят пред блока барбекюта, постоянно на дим, затваряме си прозорците. С тях има едно момче Наско, който от турски произход, който постоянно системно ме псува на майка пред органите на МВР. Доколкото ние знаем, този въпросния Наско, той е човека, който работи в строителството и който облепил вратата с пяна. Той разполага с такива пособи. Да. Това е лицето. И знаем и от комши, че той е лицето, което най-често ви заплашва, че ще ви убие, че ви пребие. Да, псува отдолу. И аз просто не вярвам на нашата система и мисля да се обърна към господин Дилян Пеевски. Предполагам, че човека ще свърши по-добре работа от нашите общински кметове, съветници и така нататък. Вие сте пускали до Столична община, в район Младост, в район Седмо район. В момента... И никой не взима мерки по този случай. Не, за толкова години не. Това е системно. Системно се даваме сигнал на 112, но нещата са същите. Ами за да решите да стигате до най-високите етажи на властта, може би наистина имате право, след като институциите не си вършат работа. Ние сме се отчаяли. Ето аз в момента пред блока има магазин, аз без страх вече да слезам до магазина да пазарувам, да си дам един хляб, защото постоянните заплахи ще ми чупат ръце, крака, аз не сме да пазарувам вече в този магазин. Да, благодарим ви, съжаляваме за този случай. Скъпи приятели, ние от Движение Ханко Брат ще следим внимателно действията на прокуратурата и на съда и ще настояваме тези изверги да получат най-тежкото наказание, защото те наистина са изверги. Ти да лишиш едно семейство от достъп до външен свят, до спешна медицинска помощ и до пожарна, те прави не само изверг, те прави изрод, не човек. Вие ви молим да споделяте това видео, за да може да се даде гласност на цялото това нещо, което се случва в нашата държава, на такива изроди, които безчинстват и да не им се позволява повече да си правят каквото искат на територията на нашата Република България. Да живее България и помнете, че там, където не работят институциите, имате Движение Ханко Брат, а ние сме до вас.